Леона Луис, помните, нали? Какво ти стана? Помниш ли Леона Луис? Помниш ли Леона Луис? Аз оттам знам X Factor. Аз не знаех какво е X Factor. Мислех, че има там, нали, освен пеене, мислех, че има и танци, нали, за танцори, ма за то всеки... има, бе. Ма, не, бе. Мислех, че не е само за певци състезания. Мислех, че състезания за таланти всякакви. А, всъщност то се оказа, че магазин за музикални инструменти, както каза точно една, това е тази, една от да. Частнички. Магазин за музикални инструменти. Да. Там беше, впрочем, наистина много странни участници, но като цяло се пресяха и останаха най-добрите според хората, които ги избраха. А на предварителните кастинги, помните ли някой, който ви е правил впечатление и не е продължил напред? Според вас е трябвало да продължи, примерно? Еми да, имаше. Аз бях с едни приятелчета от Бургас, Калян и Сисо, които продължиха до последния кръг преди финала. Но... Що не продължих според тебе? В смисъл, умения имаха ли? Имаха умения, но явно не са им достигнали и до година им пожелавам да бъдат на втория X-фактор. Надявам се вече да се подали заявката за участие и дано до година да са на финали. Ти някакви приятели от Горна Оряховица имаш ли? Имах, разбира се. Но, за съжаление, те отпаднаха още на кастингите на живо пред съдиите за първи път, когато ги виждахме. А ти не знаеш, че впрочем има наистина много изпълнители, които са от България и са от Горна Оряховица. Не знам там какво става, но като че ли доста... Кои са? Ми как, има как, много. Кой? Нора Караиванова. Така ли? Тя от Горна Оряховица? Да. А, аз не знаех. Кой друг? Миро Гечев от Горна Оряховица. Ма той не е изпълнител. По принцип има много кадърни хора. Изпълнител, там излизат и се занимават с музика, това съм забелязал. Има там, правят впрочем доста често и някакви формати и се участвал там 100%. За кое говориш? Ми в Горна Оряховица събират се, пеят, нали, смисъл, правят си някакъв вид там музикални... Наградското Оро! Той в Своги имаме такова. Не знам какво общо имаше с градското хоро на Диде и с това как хората пеят. Танцувай се! Да, и то на хоро. Какво ще правите на нова година, я кажете така? Ще пеем. Да. Няма ли да си почивате? Това са ми плановете. Ще се веселим. Ама ще пеете? Кой почива на нова година? Ще пеем, ще се веселим. Ще Никой не почива на нова година. Всички празнуват. Да. И къде ще пеете? Аз съм в Бургас на площада. На площада? Ти ще водиш, ще пееш на концерта, градския концерт. Да. Води хоро. Това е добре. Диди ще дойде. И после, ако ви кажа какво. Хоро може да играеш? После абсурд след мен. Абсурд. Страхотно ще. Рафи. А ти? И Део водещ. По време на нова година. Ами, за момента още не съм уточнил къде ще участвам на нова година. Планове нямаш? За момента не. Със семейство най-вероятно. Да. Значи Боги е свободен, може да го поканите. Да. Ако искате някой да жонглира на вашата маса. Рафи също е поканен да се присъедини, може някоя момиче към него, разбира се, защото той е сингъл все още. Може да има някаква екс-факторка, която може да стане в неговия живот, както се казва. Сингъл джентълмен. Освен да ви пожелавам прекрасен път тук на там. Изпълнен с много светлина и звезди. И на вас. Прекрасен път. Благодарим. И не се надувайте, момчета, бъдете себе си. Защото вече виждам, че той се надул много. Не мога да се говори с него цяло предаване. От теб като взимат пример децата е много лошо става. Аз за това ти казвам. Благодаря много. Нека да кажем чао. Заедно. Искате ли? Ела те прегърна. Айде. Виж сега ще... Ааа, виж как те вдигнах. Е, аз искам. На тебе няма да те вдигам. Добре. Това бяха X-Factor Рите. Рафи, Боги, Александър ще я хванем някъде на тясно, защото тя не дойде днес. За да видим и тя как се чувства след реалити шоуто. Може да кажете нещо на нашите зрители сега, ако искате. На зрителите на Planet Voice можем да пожелаем да бъдат живи и здрави, да гледат телевизия The Voice и да не забравят. Аз пожелавам весели празници и бъдете себе си. И се усмихвайте. Усмихвайте се. Рафи вижда, че вие се усмихвате. Чао! Чао ви!